Ще спечели ли Меси втората световна титла? Предстои така дълго очаквания финал на световното и затова сме тук, за да дадем нашите предложения. Матчът между Испания и Аржентина през март месец за финалисима, който трябваше да се проведе в Катар, беше отменен именно заради военните действия. Но ето, че точно този матч ще се играе, макар и при малко по-различни обстоятелства, но тук обаче залогът и за двата отбора ще е много по-голям. За цялото първенство Испания допусна само един единствен гол, което на своя страна доказва, че са почти перфектни в защитата си. И според нас тази тенденция ще бъде пренесена и именно през финалния матч. От друга страна пък Аржентина започва мачовете си доста дефанзивно и почти не отправят удари към вратата на съперника съответно. Затова смятаме, че Испания няма да загуби мача в редовното време и съответно няма да има повече от 3 гола в първото полувреме. Със сигурност може да кажем, че и двата отбора са изключително креативни в атака и играчите постоянно си сменят местата по терена, което разконцентрира защитниците на съперниците и това нещо води до корнери. Във всички матчове, в които са играли и двата отбора до сега, само в един от тях не е имало над 6,5 корнера. Следователно и ние избираме това предложение. А ти не забравяй да влезеш в нашата напълно безплатна телеграм група, линк към която има в нашото био, че там дори и след световното нашите прогнози винаги продължават.